Здравейте, казвам се Стефани Христова и съм на 18 години. Доброволец съм към младежки център и в момента младежка зона от вече 5 години. Моя младежки център бих казал, че е на 5 етажа. Етажите всъщност са годините, които съм прекарала там и всъщност моето израстване, като се замисля, първият етаж, по-точно основите, всъщност ги сформирахме заедно с Даная, като отидохме в младежки център лятото на 2019 година и много искахме просто да правим нещо с живота си през лятото, а не да го попилеем както някои от предните години. Сметнахме, че сме достатъчно големи да станем доброволци точно там. И един ден просто отидохме. Тогава разговаряхме с Айсен и бяхме много въодушевени. И съответно продължихме да ходим там всеки ден. Организирахме много интересни игри за деца и всъщност се запознахме и с други хора на нашите години. Станахме много близки, защото седяхме по цял ден в младежки. След това на втория етаж бих казала, вече не ги определям като години, но тогава всъщност са всички обучения, през които сме преминали. Нещо, което е надградило нас като хора. Сега точно се сещам за обучението по тайм менеджмент, което беше преди няколко години и още си пазя някои неща и ги използвам. Така че смятам, че това доста е допринесло за моя живот в момента. На третия етаж бих сложила всички недоразумения, караници и какви ли не още не толкова позитивни емоции, които съм преживяла с хора в младежки изобщо като цяло. Смятам, че те наистина са ме научили на много. Много съм израснала в отношение на това как да се справям с такъв тип проблеми, как да не се афектирам толкова лесно. Четвъртия етаж бих запълнила с приятелствата, които направих в младежки, възможностите, които получих там. И да, най-важният етаж е за мен петия. Понеже е най-близко до слънцето, смятам, че там са щастливите ми моменти. Всеки един смях, всяка една игра на някоя настолна игра или просто гонене из младежки център. Смятам, че това е безценно и наистина, понеже ми предстои да замина за София и да уча там, наистина ще ми липсват тези неща и ще си спомням с умиление за тях. Като цяло бих казала, че младежки център е една доста голяма част от моя живот и никога не бих я сменила за друго. За младежки център от майка ми, която е помогнала за създаването на младежки център. Реших да видя какво е това място и научих, че това място ти помага да развиеш себе си и създава нови приятелства и се запознаваш с много различни хора. Какво е младежки център за теб? За мен младежки център винаги е било моето второ семейство. Там съм от, може би, 13-14 годишна възраст. Отидох заедно с моя приятелка и така и никога не излязох от там. Винаги ще са част от моето израстване. Всички емоции и приятелства, които съм завързала там, със сигурност ще ми останат за винаги и ще ми бъдат от полза за напред. Много съм щастлива за всички инициативи, в които съм участвала, за всички добри дела, които сме направили и за всичко, с което те са ме дарили, чисто като израстване, като човек. Наистина съм им страшно благодарна. Много ги обичам всички. Там се научих да играя белото. Обичам абсолютно всички. Но най-любима ми е Сис, нашата шефка, нашата мама. Знам, че винаги мога да се обърна към нея за съвет. Младежки център никога не е било просто място, където се събирам. Младежки център е в нас и ние сме младежки център и където сме ние и където правим добро, ние сме там. Младежки център е там. Там сме доброволци и откъдето мине доброто, лошото няма да мине.